скоро реших да направя едно блокче, да нещо ви докато вече търпнати, но вече не помня. А да, това е блок номер едно. Да, ако не сте ме виждали моето автоматично видео, което беше на тема, аз само ще беше едно кратко съобщение, но ако съжалям, че лъбъртихо. Но само за това. И да, сега в момента съм във фейса, ще да направя блок първо чак с това, но нямах толкова време. И за това си и да, и в момента се преберем от училища. Така е, съм пак и то Стефани. Ако не сте ми виждали моето най-предишно видео, Стефани караше с ролите, но само Валя, Саша, аз и Саша. Тя много не знае така. За съжаление. И да, хора, ето ме вече слезнах от рейса и в момента се прибирам, но но вкъщи ще направя мат, а билата беше така. Така бях паритата и сега се прибирам от училище, то ми е раницата, да. Много готин тук. Да. След много съжалявам, че чух този шум.